22:30. Господин Корлеоне, заповядайте. Внимавайте с балета. Да, господин, не, няма нужда, те нямат огън, че няма да ви дадат огън. Господин Корлеоне, заповядайте. Господин, оставете ми не, балета. Не, дадох и пари да ми плати ток. Заповядайте и да разберем най-после защо сте дошли в моето предаване. Ей, много хубаво това нещо. Нали? Пура и уиски. Пура и уиски? Да. А що пурата не е в пепелник? Пурата е в пепелник. Не е в, а е извън. Добре, не искам да водим спор за това къде е пурата. Ви предлагам да си кажете това, за което сте дошли. А къде е местото на пурата? Една пура не трябва ли да се сложи в господин Корлеоне, ще разберете къде е местото на пурата, след като завърши предаването. Имам страхотни идеи, да, които ще изпълна със съдържание. Като ви гледам как се държите от самото начало на предаването, тогава, господин Корлеоне. Ако е за след предаването, предпочитам пурета. Между другото, има едни дебели пури, които приличат на торпедо, които също са много интересни. Не знам, какво мислите за тях? Ми мисля да откажа цигарите. Много правилен ход. Добро решение. Съгласен съм с вас, ако обичате... Вие пушили сте на времето? Да, пушил съм цигари, цигарки и такива неща. Но ай, цигарки? И цигарки, да. И съм ги отказал в интерес на здравето. На шоуто. Моля? В интерес на шоуто. И в интерес на шоуто, разбира се. Но не искам да говоря за себе си. Вие как сте и защо сте дошли днес? Защо да не говорим за вас? Вие сте една емблематична личност в шоу-бизнеса. Господин Корлеоне, заповядайте. Да, чувствайте се като дома си и кажете това, което искате да кажете. И на мен ще бъде... Колко? Моля? Много хубаво диванче. Да, специално съм го поръчал за шоуто. Специално от изкуствена кожа, защото съм любител на животното. Това е от кожа на изкуствен... В смисъл от изкуствено животно. А, кожа от изкуствен... Много бе, да не е от слон. От изкуствен материал, щях да кажа. Да, да, заповядайте наистина. Идете на центъра на студиото. На събитието. Моля? Не искам да съм извън центъра. Нещо отида. Да, давайте, заповядайте. Стар човек съм, господин Трифонов. Да, да, да. Бех от това е дъщеря ми, където се смее така хубаво. Това е вашата дъщеря, която смее там. Да? Може да я покажете, аз не я познавам. Може да я покажете, да... Искам да видя наистина коя ви е дъщеря, от толкова време искам да се запозная с нея. Ето я. Да, това е дъщеря ви. Да, а как се казва? Така. А? Как? Не се казва, а, моля, как се казва? Диана Младенова. Без обвеяйте, елате тук. Ела ти да... Да, а това няма ми е проблем. Внучката. Това кое е? Това ми е внучката. Кое е това? Внучката. А, внучката е това? Да. Ми седнете при нея, сигурно си отивате. Аз съм дядо.
Ти си ви дядо сте, той ви личи. Айде, господин Корлеоне, елате тук да... Знаеш как се казва? Не. Ласка. А това там ми е първи братовчет. Здравейте да не говорим. Вие започнахте цялото ви семейство тук, като Дилян Добрев. Ето. Той ми е тук, он ми е тук, Леля ми, Зълва ми, Войчо ми. Много ми е приятно. Това е вашия братовчет. Да. Знаеш ли как се казва? Не. Как се казва? Иван Татарски. Добре, алате те. Цялата ми фамилия дошла тук. Бучи още ли е тук, бе? Добре, елате тук и ми оставете оператора. Бучи още ли е тук? Бучи е тук, да. Горкия. Да, това е Бучи, оператора ми, да. Бонжурно. Тути бамбини. Бабанки. Бабини. Аз съм Дон Корлеоне. Италианския мафиот от модерно преградие. С моите хора сме рекетьори от висок калибър. Обаче и ние треперим. И то не от кого да е, а от по-големи рекетьори, които се завръщат сега през студената и мрачна есен. И това са рекетьорите от Топлофикация. По този повод, миналата седмица, Дом Малкия Сенчо организира събрание на входа в Люлин и вика, трябва да вземем превантивни мерки за сметките на Топлофикация. Аз викам, единствената превантивна мярка срещу тия е да се помолим. Бог с нами! Бог с нами! Бог с нами! През последните зими в Люлин големия хит е песента Дебелите ни дрехи крият от вас колко са хладни тръбите ни. Тази година съм наел 50 камиона с пясък да руса по околовръстното. Щото съм гадно копеле и реших тая година аз да изненадам зимата. Напоследък натрупах много пари от новия ми бизнес. Започнах онлайн продажби. Славчо, да, не, аз само да ти кажа нещо. Моля? Да ти кажа, че от 60 твои фалшиви профила съм продал 70 000 самолетни билета. Значи Спас от Кочериново тук в моето обкръжение не може да има. Не може, ама може. Няма може. Спас от Кочериново, който се прави на Александър, продава билети на хората, да е един лъжец. Същия съм. Значи... Не може около мен да има такива хора. Аз съм извън вас. Моля? Аз съм извън вас. Аз съм от Италия. Няма да продаваш фалшиви билети на хората. Добре. През мой... Максимата, господин Трифонов, наистина е вярна. Кое? Максимата е вярна. Коя максима? Първо ти работи за името си, после името ти работи за мен. Да направя. Разбираш ли какво правиш? Бац! Бац! Дон Корлеоне! Може ли да обърнат пепелника да засмуча? Дон Корлеоне! Крема сега с това пуре съм. Дон Корлеоне, ако е възможно... Мърдаш ми дивана! Мърда... Но Дон Корлеоне! Дон Корлеоне! Дон Корлеоне! Да. Ако обичате. Моля ви. Господин Трифонов, откакто съм гранде мафиозо, знам, че и секса продава. А? Да. Кой секс?
Брутално. Този по-грубия. Виж, така добре ли съм? Виж така. Доктор Леоне, моля ви, моля ви, доктор Леоне. Някой ми... Стърша професионално. Да, някой ми не казва... Не ме изваждайте извън... Някой ми казва цали. Така, така приличате на Георги Димитров. Господин Трифонов, Сали е мой племенник. Искам да се държа професионално. Да, и аз, но не мога. Ами... Ако може. Затова поне вие. Ако може, малко по. Айде, темпо, айде, темпо. Да. Миналия месец. Значи си викам, ще изкарам гранде кинти, ако имам секс-магазин. Секс-магазин? Да. Ваш? Мой. И? И отворих такъв. И още първия ден в него влезе Лили от Бенда. Кой? Тя, да. Кой влезе? Лили от Бенда. Лили от Бенда е влезла, да, в секс-магазин? Да. Лъжеш? Не лъжа. Лъжеш? Не. Закълни се. В кое? Добре, значи, вярвам. Като видя какви неща има в секс-магазина, направоха и изкочиха очите. На Лили? Да. Изкочиха и очите. Изкочиха и очите. И застане така. Айде бе. За малко да я продам като кукла за 500 така. Айде бе. Гледам кукла си ти, която поклаща огромни гърди. Като заговорих за очите, господин Трифонов. Да? Ще ви кажа един извод, до който стигнах наскоро. Кво ще ми кажете? Извод, до който стигнах до скоро. Стигнали сте скоро вие до някакъв почвахте извод. Изрод. Да, извод, да. Извод, слушам ви, извод. Честният човек може да го познаеш по очите. Така ли? Да, по тъжните гладни очи. Е. Очите ти, гълъбо, очите ти, малки вселени са очите ти. Косата ти, гълъбо, косата ти, вече няма косата ти. Заплатите, гълъбо, заплатите. Много са ниски заплатите. Между другото, господин Трифонов, гордея се с моя син Курваджо. Как се казва вашия син? Курваджо. Кажете червена точка. Да, що срамно ма името ли? Не, ми на български Курваджо не е, предполагам, както на италиански. На италиански Курваджо е един много сериозен математик, който се занимава с математик, учен човек. На български е различно. Трябва да ви кажа, че преди време ми гостува един много известен аржентински певец Хосе Кура, което просто човек е така се казва. Той имаше един Курзалевски. Да, също е така. Имаше и една южноафриканска бегачка харделиска Лиза Мишпека, която също... Лиза Мишпека, така, да, се така казва. Да, така се казва. Така се казва, да. Да, името говори за човека. Говори за човека. Трябва да ви кажа, господин Корлеоне, че при Лиза Мишпека името говори наистина за човека. Mm-hmm. Да, така е. Да. И кой искахте да кажете някакъв из... А, за вашия син Курваджо. За моя син. Курваджо, да. Мамин обавец. Курваджо се е метнал на мен. Защо? Моля? Те вече нещо ми се е затекало. Да? И той е толкова добър, че дори успя да рекетира пчелите на професор Илиев. Айде бе. Да бе. И какво стана? И сега всеки ден, преди да се прибрат в кошера, му носят 10% от меда. Направо хавата е: мед ще ми носиш, когато сваля те веднъж. Мед ще ми носиш, когато... Много хубава песен. Нали? Да, така е. И с кой беше дует тази песен? С Тончо Токмакчиев. Е, страхотна песен. Тя не беше ли негова? Не, не е негова. Заедно участваме в тази песен, но това беше много отдавна. Ей, как бързо времето лети. Така е, да, така е. Тъжна работа. Искаш ли да ви кажа още нещо, господин Трифонов? Аз ли? Нещо гранде персонал. Кажете ми го, да. Имам си много гадже в Сицилия.
Ново гадже в Чичулина. Сицилия. Коя? Чичулина! Обаче понякога много ме дразни. Що? Ми когато ми кръшка, много ме дразни. А, кръшка? Когато ме краде, много ме дразни. А, да бе. Но най-ме дразни, когато в чата ми напише лека нощ, а после един час стои онлайн, без да знам какво прави. Между другото, говорихме си с Дон Малкия Сенчо и той ми вика: Дон Корлеоне, много се възхищавам, колко си безстрашен. Вика му: не е вярно, и аз имам своите страхове. Най-големи от когото е... Да, от които е, не от когото е. Най-големи от които е грозна жена да ми прави френска любов. Защо? Защо? Очуди се Малкия Сенчо. Да, и аз се очудвам. Да, и аз му викам, защото ти не знаеш ли колко тона е за хапката на крокодила. Уважаеми зрители, сега ще направим връзка с оня свят. Какво нещо са технологиите? Директно от райските порти ще разговарям с Хю Хефнер, така както му казвам аз лично, бай Хю. Бай Хю! Ето, виждаме бай Хю. Бай Хю, какво правиш, бе? Бай Хю! Това ангелчета до тебе ли са, бай Хю? Hello! Просто смъртни! Това ангели ли са? Кво са това? Два чудни черно-бели ангели. Да, това е много интересно, но един ангел така по-добре, а другия ангел няма такова. Така е. А що единия има, па другия няма? Нямах пари да му купя на другия. А как се казват? Бай Хю! Опа! Бай Хю! Хю-хю! Хю, чуваш ли ме? Абсолютно! Как се казват ангелите или нямат имена? Имат. Как са? Бялото зайче и черното зайче. А, бялата чайка и черната чайка? Как чайка, зайче? Бялата чайка и черната чайка. Ти имаш проблем с чайките. Чувам, бе, чувам! Всички викат зайче. Зайче, чайка си ти. О, Слави! Да? Какво да правя и аз? Защо? Хю да му се не види. Чукам на райските порти. Вчера пък чуках на райската стена. Утре мисля да чукам като нормален човек на някое райско диванче. Добре, как я въправя? Бай Хю! О! Бай Хю! Голяма скука в рая. А, защо? Хю да му се не види. Да. Е, оня ден слегнах с Мерилин Монро и Лоло Ферари. Е. Умряла работа, ти казвам. В едно време дойде и Кенеди, да правихме каре, ама пак си умряла работа. Той Кенеди седи като гръмнат, бе, Слави. Въобще, тук е пълно с някакви киселяци. Оня ден мина тоя Усама бин Ларен с 70-те си девственици и на другия ден дойде, ошамари ме и си замина с 4-те си девственици. Добре. Някой известен друг видя ли? Много ми е интересно колко известни си срещнал. Дай пак. Колко известни хора си срещнал, бай Хю? Чувам бе, що викаш и ти. Кога срещна? Сент Питър. Свети Петър. Я. И му казвам: наборе, покажи нещо интересно, бе. А той ми вика: какво е интересно? Виж, ангели, тука, ангелите имат крила. Викам: булшит. А какво е булшит? Големи говна. В моето имение ангелите имаха цици. Добре, хубаво ли е, фрая, кажи? Абе, става. Ама по едно време ми писна фрая, отидох да се разходя до Хела. До Фада? Я. И? И в един казан гледам, кой мислиш ти? Де да знам? Майкъл Джексън. Майкъл Джексън? Плаче. Кво прави? Плаче, кранк. Що бе, що край? И аз викам: майки, Хю да му се не види, кво става, що кранк? Той вик: толкова ли горещо водата, го питам?
А той вика, не, заради водата, обаче толкова време си играх да стана бял, а пушека от огнището ме направи отново черен. Между другото, Слави, my friend. Кажи, my friend. Знаеш ли, my friend, че си адски very popular? Популярен? Я, yeah, тук в, и в ада, и в рая. Тига, бе! Я! Yeah. Защо, бе? Ма не бърза да идваш. После, после, имаш време. Кажи, защо съм популярен? Защото постоянно ти въртят парчетата. Жив или мъртъв. Да. Дявол, дявол, да. Аз съм яд и рай. И да, най-вече... Алилуя! Малко ми е странно да си говорим за мен в тази ситуация. Кажи ми за тебе, за тебе. За мене? За тебе. Хю да му се не види. Като се спомня какви жени имах, добре си поживях. In this life най-много се горея, че успях да снимам в моя еротичен магазин секс символите на десетки поколения. Кои? Лили Иванова и Слави Трифонов. И... Слави! Да? Чуваш ли? Да, чувам. Щото и ти си в напреднала възраст, а той се чуда дали чуваш. Чувам тебе. А, ти черпи ли за рождения ден, че не помна, какво стара? Айде сега да не говорим за това. И понеже в рая има много време за губене. Да? Измислих как да живне българското издание на моя еротичен магазин. Е. Слушай сега. Да. В българските броеве всички жени ще бъдат облечени с по няколко ката дрехи. Обаче дрехите им ще могат да се смъкват, ако ги изтъркаш със стотинка. Сещаш ли се? Да. Жор българин е лунда тъка, Слави! Бе, аз не съм много опитен в секса. Сериозно? Но, точно така. Кажи ми нещо, което не знам. То вече няма за кога, но все пак ще питам. Да. Някаква по-изчанчена поза можеш да ми кажеш? Ако искаш да ти покажа, а? Не, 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 просто ми кажи, сложете червена точка. Някаква поза? Аз имам тук две златни съм турил точки. Кажи, бе, коя поза? Кучешката поза. И кое е странното на кучешката поза? В моя вариант кучешката поза е когато след секс хвърляш презерватива, а тя ти го носи и иска пак. Слави, ти понеже си ерген, да ти дам един съвет. Кажи. Ако обичаш някоя, покажи го! Ако не ти е малък и тя, що заобича? И още! Още нещо да ти кажа, Слави. Аз съм против секса преди сватбата. Защото така може да закъснеете за церемонията. Добре, как се коментира скандала за сексуален тормоз в Холивуд на един продуцент, който се оплакаха срещу него много актриси? Актриси? Да. О, ще цитирам думите на един мой приятел-комик. Той казва така, Слави. Слушам. Не казвай на една жена на улицата нищо, което не би искал да чуеш от непознат мъж в затвора. И на финала, Слави, искам да се обърна към тези мои две прекрасни ангелчета. Да. Завиждаш ми, нали, признай си? Направо не мога да се сдържа. И аз съм така. Да. Момичета, да поиграем на една игра. Аз ще измисля дума с три букви, а вие ще го намерите. Так, от 20.30. Сега, уважаеми зрители, е време да кажа сакраменталните думи. Имаш 4 минути и половина. Разбира се, разбира се. Здравейте! Уважаеми зрители, вие джаз фенове и почитатели на истинската музика, за която никога няма време. Нали ме разбрах, показах? Да, никога няма време за истинската музика. Вие няма да я чуете в това шоу, уважаеми фенове на джаз музиката. 4 минути. Как ще? Аз съм тара-та-та-та-та-та на музиката. Или както ми вика, тум-та-чак-та-тум-тук-тунджи. Знаете ли, за 4 минути мога да ви кажа само нещо. През цялата си кариера съм свирил с много големи имена. Но има нещо, което адски ми тежи. Никога не съм излизал на една сцена с най-големия шоумен и неговия уникален бенд. Големия Къци в Царов и Блу Хавай. Тум-тум-чаката, тум-тум-чак, на море ще идем пак. Тум-тум-чаката, тум-тум-чак, на море ще идем пак.
Хей, хей, бабо, бабо, как ли си се? Тум-тум, чакте, тум-тум, ча! А? Хи-ха! Онзи ден се запознах нито с... Нито дума не искам да казваш за този човек. За... Къци. Къци. Нито дума. Къци. Да, къци. Няма къци. Не правя лекичко на това на... Няма, няма. Не искам да говориш. Този човек е шоумен, наистина. Тракка. Да, точно така. И с много добро чувство за хумор. И ти помниш Блухавай, нали? Е, как бе? Е, помниш. Блухавай, това е групата. Как? Пламен от Блухавай. Е, как бе? Тя е гостува в моето шоу. Блухавай? Да, да, да. И къци. Да. И го бърках, му казах къци Лафазано. Тракка, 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 трак. Пак ще объркаме. Да, добре, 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 нямаме време. Просто нямаме време. Скъпи шоу, мен има скъпи фенове на джаз музиката. Онзи ден се запознах с една пиарка и тя ми вика: Стунчи, от теб мога да направя гигантска машина за пари в музиката. Обаче трябва да смениш стила. Викам: как, барабанец, моята любов, аз никога не мога да ги оставя. Няма да си сменя стила. Тя вика: не е този стил, стила на прическата, Стунчи. И аз съм... Много е хубаво. Много е хубаво, нали? Това е ранния Слави Трифонов. Аз съм тогава. Аз те видях, между другото, още ти беше в Плевен. Имаше такава коса. Викам си, искам и аз такава коса. Нали, аз имах опашка даже. Колко минути има, само ми кажи? Три. Уважаеми зрители, за малко... Две. Само ще излезем. За малко искам да питам нещо лично, Слави. Две. Слави, има един въпрос. Да. Ти като млад, да, като беше с тая коса, да, въртеше ли касетки? Въртях касетки, да, имаше касетки, да. Взима с аудиокасетка, мушка се на едно моливче и се върти. Да въртиш, да. Оня ден си взех една касетка, мушкам си, върта. Слагаме на дека да чуя за какво става въпрос. Уникална песен. Знаеш какво чух? Не. Пролета на работа ми... Но, знаеш ли. Млада и зелена... Айде, това беше Тончо Токмакчев. Много знаеш ли. Това беше партията на Тончо Токмакчев. Не се прави на човек, който много... Зелена. Айде. Скоро е ги. Айде, бе, Лигрио. Няма време. Няма време. Ами не, така, една жълта газетка въртях и така. Ох, в живота съм имал и аз, Слави, доста разочарования. Стресови ситуации, аз като тебе, трудно е, наистина. Първата беше, като не спечелихме на Евровизия. Ние отидахме на Евровизия. Да, спомням си. И ние отидахме на Евровизия, но не спечелихме. Да, ние не отидохме. А другата беше в казармата, като ме сложиха за писар, а не за барабанчик. За барабанчик взеха някакъв автотеникиджия. Трака, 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 трак. Няма време тука пак. Като стана... Е? Като стана дума, ще ви издам една тайна. Тази година всъщност аз бях избран да представя България на Евровизия, обаче не успях. Що? Не успях да отида. Саня ми беше взела някакви много евтини изгодни билети от някакъв... Саня ли? Да, Александър Николов във Фейсбук. Писала му: здравейте, разбрах, че продавате. Той се оказа пълен спас. Пълен спас просто. И да ви кажа, на времето имах... А, това е много дълга история, обаче трябваше бързам. Давай, бързо, да. Пънк-рок за литания. Помня един купон, бях забил страшна панкарка с прическа тип Грепен и викам: Мацко, искаш ли да се усамотим някъде и да ми посвириш малко? Тя викам: да, ама и ти на мен ще ми посвириш. Викам: супер, усамотихме се, хвана главата, наведах и... Това бяха актьорите! Всичко от мен и моите колеги за тази вечер. Бяхте страхотна публика. Благодаря ви. За мен беше чест. Благодаря.